Здравейте хора и добре дошли в днешния епизод на Brawl Stars. Днес ще играем Brawl Stars с мой фен. Ще играем предизвикателства, който герой отреди колелото на късмета, с него ще играем. И също така хора, направихме нов клуб в Brawl Stars. Ако искате да се джойнете, името е IT Fox Vision и трябва да сте поне 10 000 купи и да сте активни играчи. И да, нека да видим какво ще ни отреди колелото на късмета. Добре, първо ще тегля за него и така ще редувам всяка игра. Добре, сега той ще играе с Нита и така всяка игра ще се редуваме кой. И хора, надявам се да ви харесват, да ви харесва тази поредица. Ако е така, може да ме подкрепите с един лайк, коментар и естествено, ако ви харесва съдържанието, което правя, може да се абонирате. И също така до края на февруари гоня 250 абоната и ще добавя 6 в моя френд лист и ще снимам видео с двама от вас, така че абонирайте за канала. Да, и между хора купих си мачерино пина, което не е много рядък, защото може да се купи, но ще опитам да участвам и в другите евенти да спечеля и мачерино и нарпина. Мелоди тук се прави на много добра, не знам какво се опита. Надолу, защото мисля, че за челенджа това е най-подходящо. Добре, не видяхме колко малко кръв съм. Между другото хора, Спайк ми е първия легендари герой, който не знам колко е окей, защото на мен не ми харесва много Спайк като герой, но понякога го играя. Добре, тук колата е долу. Пишете, ако искате на някакви други игри да снимам. Добре, тук Едгара просто се хвърли. Не знам защо. Мисля, че не убие. Добре, гела е на едно. Добре, едно в едно поставям. Добре, браво, Гриф. Добре. Първата игра беше лесна. Нека сега да теглиме за мене. Колко хора падна? Да. Въртиме и за двамата. Просто това не го бяхме уточнили, но нищо. Нека да му кажем да играе с Карл. Нека да видим къде му е Карла. Ето му го Карл. Това ще е просто много странно Карл и Поко. Добре, поне са ботове. Че с това комбо малко по-трудно ще ги бием, но да. Хора, ако искате и да участвате в такива видеа, просто абонирайте се за канала с камбанката, за да ви известява YouTube новите ми видеа и да. И между другото излезе нова програма, хора, която е понеделник и събота от 7 часа да качвам видеа. Да. Добре. Маза малко да понес. Охо. Добре. Добре, нищо. Нека така да помогнем. Опа, добре. Где си уби Поко? Пак Поко. Да, Поко от другия отбор, да. Добре, Поко е бил силен, ама то съм много по-архивен. Барли. Кемпи си мисля, че нещо може да направи.
Добре. Добре, супер. Добре, те са лесни игри. Още да видим какво ще ни се падне. Мен ми се пада Карл, добре. Нека да видим какво ще му се падне. Дари. Добре, хора. Хората, ако се падне някой герой, който ни е на 1000 купи, просто няма да играем с него, за да няма много напрегнат геймплей. Да. И за да не губим, защото после малко по-трудно да възвърнем игрите. И да, хора. Надявам се да ни разберете, защото аз играх за лидерборда сезона. Този сезон се отказах, защото реших, че няма да мога да смогна толкова да играя, за да съм на лидерборда в света за престижа. Добре, тук стана по-напечене. И да ви напомня да влезнете в клуба. Събираме добри играчи в България. Сега събираме хора с по-малко купи, но скоро имайте на предвид, че ограничението ще нараства, за да направим възможно най-добрия клуб в България, който може да направим. Тоест да е добър клубът, така че скоро ще вдигам ограничения и хората на последно място ще бъдат киквани. Вие ще бъдете предупреждавани, разбира се. Добре, наши се опита там нещо да направи. Опа. Добре, Едгар. Не ме тормози, благодаря ти. Не. Опа, добре. Добре, поне наши има супер, надявам се да оцелее. Добре, окей, измъкна се. Може би трябваше да отида нагоре. Добре, нищо. Първо, трето място. Добре. Няма зле. Хора, не знам какво говоря. Добре, още абонирайте се, лайквайте и ще се видим следващия път. До скоро!